хора, аз съм Мишман, тук при мен е Криско. Кажи нещо. Окей, той не иска да каза нищо в разговора. И в този епизод ще играем на Майнкрафт в Екзопа, България. Нали? Така. Добре. Така. Аре, да си правим къща. О, текст, че ми трябва. Добре, няма да си правим къща, също ще покупаме. Да съберем малко коли. Знаете, ако ви бъгва, има и на мен ми бъгва. Защото съм споделил екрана. Махай си споделянето. Е така, открихме някаква неграмотна мина. Трябва да си да правим. Че накъде отиде. Той казва, че имаше някакви диаманти. Не искам да ги видя. Тук ли са? Ги загубил, аз съм ги загубил. Карайте, ще променим бренч майнинг. И утре може да снимаме. Само момент тук да си махна. Да си махна програмите, които не ми трябват. Готово. Лапис. Може аз да го щупя? Не. Окей. Точно намери някакъв да ми пише. Защо не? Не ми ще поизчакам малко. Ти къде си? Там, където на стълбите. Абе, там на стълбите съм. И вижте, ние хора се развивахме и станахме. Тук се... Сега на къде? Аз... Това си хим вкъща. Да. Бе, тук. Къде си, бе? Че се нагоре. Това ще кажеш. Ще взема палиш. Добре. Сега, почваме бренч майнинг. Аз бях да ви кажа, че ние сме грофтрите. Чакай да щупка. В този канал ще... Само на Майнкрафт има чити. на Майнкрафт, на DJ, San Andreas Multiplayer, Samp и може и на CS и на други игри. Каквито ли падат. Да. Ще знае да те гледам. В този бързовчет не иска да го снимам. Чули ме, какво ти казах? Бързовчет не иска само да го снимам. Ще си сложа ефект. Събира ефект. Аз тук намерих една... Ако чувате нещо, това ми е телевизора. При мен няма никой. Съм отключени.
Redstone. И аз исках ред. Ама колкото? Тук има баси много дупки. Абе, я свети мъничко. Смешни торчове. Имаме. Мъничко. Редстоуна, нали беше червен? Да. Аре, светкай. Само да ви кажа, извинете, но той просто е още начинаш в Майнкрафт и не разбира много. Аз се открая от къстаните ми приятели. Телепортвай ме, телепортвай ме! Аз не мога да телепортвам. Да. Човек, ти имаш диаманта на брони, няма да умреш. Алекс, Така. На колко сърца си? редстоун, стой. Редстоун, първи ми даде. Айрон. Да е бата, лава, да е ба. Окей, аз... Сериозно, тук има резиденция. Още редстоун. А тя чак да каже нещо бързо. Алекс, знаеш, че ние така събираме пари. Така, когато чуваш неща. Пак ви казвам, той е нуб на Майнкрафт. И Това ще пише за парите. бал на